пропаднали плочки, начупени плочки. Проблема, както ви казах, най-остро се чувства от майките с колички и възрастните хора. Какво нестандартно и любопитно решение обаче обмисли общината за справяне с корените на дърветата, които, както знаете, надигат плочките и които в много случаите са основна причина за надигнатите и изпочупени плочки. Вижте следващия репортаж. В Силистра рядко може да се открие улица, където тротуарите да са без надигнати плочки от коренищата на дърветата. Хората на по-сериозна възраст и топуркащите по неравностите детски колички най-много си патят от проблема. Пречи, да. И на мен пречи, защото се изпъвам. Ама никой може да направим. Не можем нищо да кажем момчето. Ами аз същото мисля. Аз като се гледам да закача някой плочка и да падна. Как да не е проблем? Има жени с каручки, с деца. На места се изчакват. Един да мине после другия. Трябва да се направят. Общината. Според някои проблемът не е само в коренищата на старите дървета. Не е само проблема в надигнатите корени, просто има нужда целият град да се поднови и тротуарите, и улиците. Като гледам, те повечето са надигнати не от корените на дърветата. Те просто са пропаднали. Там в средата няма дървета, но са пропаднали плочките. Явно имат нужда малко от подмяна. Целия град. По централната улица на Силистра тротуарните плочки са подменени преди няколко години, но пак не са в добро състояние. Бившият техник по озеленяването Йордан Киров си спомня времето, когато са били съдени тези огромни 50-годишни дървета. Тези чинари аз съм ги съдил 63-та година. От 63-та година са. Те са на 12 метра разстояние. Това надигане на плочите е от корените, от корената система. Моята препоръка е да не се унищожават. Това са хубави дървета, сянка пазят. А иначе хлътването на плочите, то си от некачествено поставяне. И ако чинарите няма да бъдат бутани, другите дървета явно ще трябва да бъдат премахнати. Ваденето на един корен обаче струва от 200 до 400 лева. Непосилен разход за общинската хазна при толкова коренища за унищожение. Има различни идеи. Една от тях е, разпробиват се тези корени, вкарва се мицелна гъба, която унищожава без този корен, без да се развалят тротуари, сгради, основи, защото много корени са под основите на сградите. Силистренци надали се интересуват дали гъба или брадва ще премахне корените. Те просто искат да вървят по хубави равни тротуари в центъра на града си.